Здравейте, казвам се Владимир Иванов и съм собственик на фирма Comtrade. Фирмата е базирана в Пловдив. Занимаваме се с IT технологии, но последните 15 години усилено се занимаваме с монтаж и инсталиране на видеонаблюдение. Това, което всъщност ни прави така, ни улесни работния процес е всъщност по-лесното инсталиране и първоначално инициализиране на система, която е монтирана към дахла и също постоянния лесен мониторинг на вече съществуващи системи на клиенти. Много лесно става самия процес на мониторинг и на инсталация. Това пести много време и ни дава възможност да по-лесно да осъществяваме този контрол. Аз не съм виждал продукт, който да е аналог на конкурентна фирма на DoLinkCare в интерес на истината. DoLinkCare ми помага да спестя разходи за време, т.е. времето е пари. То намалява времето, с което се извършват първоначалното инициализиране на системата и мониторинга. Това нещо води до по-малко време, съответно това е вид спестен разход. Да, бих го препоръчал на всички инсталатори, които работят с марката Dahua.